И здравейте, приятели! Отново съм аз. Ще играме пак тази игра. Отдавна не бях качвал много клипове на тази игра. И сега реших, че имам свободно време да кача видеоклип на тази игра. Ето, както си бяхме стигнали, всичко е на нула и събираме. Ще събираме тук царевица и сега. Това ще е трета част, нали? Да, това е трета част. И нека да си напиша тук името и да почнем да играем. Готови сме да почнем да играем. Трябва да събера 100 и колко беше? Аз забравих. Значи този видеоклип, хора, направо ще бъде много, ама много дълъг. Мале! Увеличих скоростта. И съм събрал над вече 30 бали. Айде, не е толкова. Хора, ако ме питате как се казва играта, просто пишете игри, където събираш с трактори, сено и дъра. Тя ще ви излезе. Името изпочва с Хаверст. Вече не го знам нататък. Но знам, че така. Не знам вече колко съм събрал. Махай са, бе! Вчера много дълго вече седях. До 2 през нощта, защото гледах един на лайв. Там. Шаман, опазвам. Този лайв беше в TikTok. Дойде ли ми тук, дойде? Маля хора, аз тук вече се изтрепах. Не. Вижте бе хора, тук аз всичко оголих бе, брат. Направо не мога да повярвам. Маля хора, какво става? Аз съм на първо място! Маля хора! Хора, вижте вече колко събрахме. Остава ни още малко, нека да продължаваме. Вижте какво ще събирам сега. Хора, спрях клипа, защото имах една работа. Трябваше да отида до отвънка да взема там едни дърва. Сега нека да започваме. Хора, 3 минути вече не е това, но трябва да събираме, хора. Остава много, особено по 100 и нещо бали, това направо става. Вижте просто какво става. Дойде ли ми? Хора, трябва да събираме, просто няма как. Особено по тия. По-точно даже и не знам и кога ще има четвърта. Сега трета част ли това е? Да, трета част. Четвърта част ще го правя в неделя. Точно в неделя ще правя четвърта част. Ще правя четвърта част. И така.
А след четвърта част няма да правя, защото искам и една друга игра да играя, не само тая. Затова. Мале хора, ние ги събрахме. О, събрахме ги! Само остана царевицата. Мале, ние ги събрахме по-бързо от другите, бе. Вижте, 105 бали събрахме. Сега остава да съберем царевица. На мен ми плащат за тая работа, бе. На мен ми плащат. Може в неделя няма качена тази игра. Четвърта част ще излезе, може другата неделя. Не знам. Още не съм решил. Ама очаквайте, в неделя ще кача едно видео, където играя една игра, където паркираш. Това е нещо като много яка иначе. И ще направя такъв клип. Мале! Ние тук събрахме цялата царевица, бе. Мале! 36. И това става общо 63 бали. Мале, хора, на нас не ни трябва сега. На нас ни трябва царевица. И как по-точно стават бала царевица? Това просто не знам. Тук тази игра нещо се е объркала. Мале. Мале. Аз тук събрах всичко. Изгоряхме. Чай да видим сега. 85! Еми, хора. Виждате. За 7 минути събрахме толкова много. Толкова много. Еми, тук хора даже... Какво даже събираме? Приятели? Какво става? Защо така е? Ма хора, вижте тук. Това е едно и също. Хайде да пробваме поне. Тук. Това също ли е като миналото? Ама хора, защо е същото като миналото? Приятели, защо е същото като миналото? Защо? Просто... Хора, защо, бе? Хора... Какво става, бе, хора? Тук поне да не е също. Еми, приятели, знаеш как ще направим? Това сега няма го изиграя тук на клипа. Ще го изиграя така. И да видя тук на какво ще ме пуснат. Защото тук е еднакво. Тук... Просто тук няма да има част. Ще има ето тук част. Тук не. Защо така е еднакво, е, хората? Значи тази игра ще има минус. Ето тук не знам даже какво. И е тук. Добре, всяко едно различно. Само това също е ми. Добре, хора, това беше от мене. Ако ви е харесало, харесайте клипа, абонирайте за канала с камбанката, за да, когато кача клип, да ви излиза съобщение, че съм качал. Еми, добре, хора, това беше от мене. Ай, чао!